Рестартираме изложбения календар с тази изложба портрети и автопортрети, които показват творбите на 20 автора. Участват с по една творба. Портрета е един поглед панорамен върху изобразителното изкуство от началото на 20 век до наши дни. Представени са портрети от фонда на галерията, подбрали сме само живопис, като сред тези автори са едни от най-известните български художници, академик Светлин Русев, професор Панайот Панайотов, Дора Бонева. Пред нас е портрета груповия на Николай Карамфилов, който показва спомен от студентските си години. Това са неговите са студенти, които вече са известни имена днес. Сред тях е професор Валентин Колев, професор Андрей Даниелов, Мими Добрева, Стефан Янев, Милко Бошков и други. Също така интересен е и групове портрет на художника Станимир Видев, който показва баща си, баба си и дядо си, като една снимка от старите кабинетни портрети. Имаме и подбрани портрети реалистични, които може да видите тук, и по-съвременни, абстрактни, като портрета на Едмон Демерджиан, портрет на Соня, неговата сестра. И тези портрети са като едно огледало на това, което се е развивало в изобразителното изкуство, като естетика и критерии от началото на 20 век до наши дни.